Хайде. Честито рожден ден, да си жив, здрав. Господ да ти подари много пари. Честит рожден ден, Ашик. Бъди жив и здрав. Бъди добър баща на децата ми и добър дедо на внуците ми. Бъди винаги до нас, не забравяй, че ние всички те обичаме. Нека Бог да ти благослови годините и занапред. Честит рожден ден, тате. Пожелавам ти да си жив и здрав. Нека Господ да те благослови. Честит рожден ден, татко. Ние като твои деца благодарим на Бог за това, че сме част от твоето семейство. Наистина ти благодарим за всичко, което правиш за нас и че винаги ни подкрепяш. Нашето пожелание към тебе в най-скоро време да познаеш Бог за твой личен спасител и да го следваш истински, защото който търси Неговото царство, всичко останало след това му се прибавя. Бог да те осияе с лицето си и мил да ти покаже, да ти даде според желанието на сърцето ти. Честит юбилей, татко! Обичаме те! Обичаме те! Честит рожден ден, тате, да си жив и здрав, Бог да те благослови, винаги така да си грижовен на татко и добър дядо. Пожелавам ти сега 50 години да празнуваш с много щастие на лицето, винаги усмивката да ти е на лицето, никога да не пада. Обичам те и дай Боже другата година да сме заедно за рождения ти ден. Честит рожден ден, тате, жив и здрав да си, Бог да те благослови и винаги така да си добър към нас. Честит рожден! Честит рожден ден, дедо Ашик! Дай целта на дедо Ашик! Божествена любов, как ме промени, Агапе е тази любов, живот ми подари. Рожден ден, дядо, бъди благословен с твоето прекрасно семейство, винаги така грижовен баща и дядо. Честит рожден ден, тате. Бъди жив и здрав. Бог да те благослови до 100 години с твоето семейство. Обичаме те. Честит рожден ден, дядо, Бог да те благослови, много здраве, много те обичам. Happy birthday to you! Студент ден. Айде кажи. Честит рожден ден, дедо. Честит ден, дедо. Сопри първо да. Честит рожден ден, казвам на моя любим брат. Господ да те благослови, братчето ми, да те благослови теб и целият ти дом. Благодаря на Господ, че имам такъв брат, че имам такъв приятел, на когото да се облегна. Искам да ти кажа, че много те обичам. Честит рожден ден, Ашик! Да си жив и здрав с цялото ти семейство. Бог да те благослови. Честит рожден ден, Ашик! Бог да те благослови. Много щастлив! Честит рожден ден и нищо Господ Бог да те благослови. Досега лицето си на тебе и да ти даде мир. Пожелавам ти да ти промножи годините на тази земя и да уповаваш от тук нататък само на Него. Да го познаеш и да го следваш, защото той е истината от пътя и живота. Пожелавам ти весело посрещане на празника ти и наистина да бъде един незабравим ден за тебе. Благославям те, да знаеш, че те обичаме. Амин. Честит рожден ден, Бажо. Господ да ти даде здраве. Много здраве и много пари. И най-много да си жив и здрав с цялото семейство. Бог да те благослови, Бажо, и честит празник. Чао! Честит рожден ден, Ашик! Да си жив и здрав, бъди благословен и винаги да си такъв добър и пожелавам ти да си жив и здрав. Здравейте, скъпи приятели! Искаме да направим едно специално поздравче за юбиляра, за Ашик специално от неговия син, от Стефчо. За Ашик специално. Денgamano devel doesho garciavore perdi l'uomo vivo e me rompe a coro parneva come c'ero e c'aveva
siman, delen devla, бахтай са Стипе. Жив и здрав да е, юбиляра! Честит рожден ден на най-добрия внучо. Пожелавам ти да бъдеш жив и здрав. Господ Бог да те благослови. Обичаме те. Нека Господ да те благослови с желанието на сърцето. Честит рожден ден на Шик. Пожелавам ти да си ми жив и здрав. Бог да благослови цялото ти семейство, какво ти е на сърце, да ти се сбъдне и да си все така добър човек. Пожелавам ти го цялото сърце. Честит рожден ден на най-добрия дядо Ашик, да бъде жив и здрав с цялото му семейство. Ашик, ти си мой кум и ти пожелавам мир, щастие, любов в семейството и честито 50 годишнина. Бъди щастлив със семейството си. Амин. Честити 50 годишната, брат ми, желая ти здраве, щастие и късмет и нека Бог да ви благослови цялото семейство. Честит юбилей, бъди жив и здрав и ти да си благословен с цялото си семейство, братчики. Здравей, Александър! Нашето семейство и семейство на Чичо Желян желаем да те поздравим с една песен, след това и с един псалом. Нека Господ да те благослови. В празничен ден, от Бог подарен, в празничен ден ти бъди благословен. В празничен ден, от Бог подарен, в празничен ден ти бъди благословен. Желаем ти Бог да те опази, с лицето си те да осияе. Желаем да ти покаже милост, мир небесен да ти даде. Желаем ти Бог да те опази, лицето си те да осияе. Желаем да ти покаже милост, мир небесен да ти даде. Сега ще поздравим и с този псалом 20. Господ да те послуша в скърбен ден, името на Бога Яков да те постави на високо, да ти прати помощ от светилището и да те подкрепи от Сион, да си спомни всички твои приноси и да приеме съизгарянето ти, да ти даде според желанието на сърцето ти и да изпълни всички твои намерения. В спасението ти ще се зарадваме и в името на нашия Господ ще издигнем знамена. Господ да изпълни всичките твои прошения. Сега зная, че Господ избавя помазаника си и ще го послуша от святото си небе с спасителна сила на десницата си. Едни споменават колесници, други коне, но ние ще споменем името на Господа, нашия Бог. Те се спънаха и паднаха, а ние станахме и се изправихме. Господи, пази! Нека ни послуша царя, когото го призоваваме. Честит юбилей! Господ да те благослови! Амин. Честит юбилей, Ашик, да си жив и здрав, Бог да те благослови с цялото ти семейство, с внуци и правнуци да дочекаш. Ашик, честито ти 50 годишен юбилей, братчета. Да си жив и здрав с цялото ти семейство. Нека Бог те благослови. Амин. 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 Честит рожден ден, брат ми! Честита 50 годишнина! Бъди благословен с цялото ти семейство, да си жив и здрав и все така прекрасен, любящ баща и дядо на твоите внучета. Нека този ден да честитим твоя рожден ден, 50 годишнина и все още дълги години, до 110 години да живееш, брат ми. Благодаря, че те има до нас и се гордея, че имам брат като теб. Обичам те.
жив и здрав и от мен, с цялото ти семейство. Бъди винаги радостен, усмихнат, жизнен и да помагаш на всички. Бог да ви благослови. Амин. Амин. Чао. Целувки. Честит рожден ден, Вася Ашик, бъди жив и здрав, Господа те благослови с цялото ти семейство. Дай Боже пак 100 години да направим такъв шлик. Честит рожден ден, бъди благословен. Честит юбилей, свате, бъди жив и здрав, Бог да те благослови в изобилие. Честит юбилей, свато, бъди жив и здрав и благословен с целият ти дом. Пожелавам ти още много дълги години да посрещаш рождените си дни. Това Саше, честит рожден ден, да си жив и здрав. Господа те благослови теб и своя дом. Пожелавам ти още много здраве, щастие и да гледаш внуци, правнуци. Честит рожден ден, Ашик! Пожелавам ти много здраве, много щастие, много радости в Господа Исуса Христа. Бъди благословен с цялото ти семейство. Бог да те благослови. Честит рожден ден, батко Ашик! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Честит рожден ден, бате, да си жив и здрав ти и целият ти дом и бъди благословен от Бога. Честит рожден ден, братко, Господа те благослови всеки целият ти дом. Господа усия и съдите на теб, да се смени върху теб, да бъдеш благословен, да бъдеш така отдай на семейството си. Искам да те пожелая да бъдеш много здрав, да бъдеш много щастлив. Искам също така да те поздравя с единството в Библията и тази си псалм. Господ да те послуша в съден ден, името на Бога Якова да те постави на високо, да те прати помощ от светилището, да те подкрепи от Сион, да се помни всички твои силници и да приеме изгарянето си, да ти дадеш според желанието на сърцето си и да изпълни всяко твое намерение. Спасението ти ще се зарадваме и в името на нашия Бог ще си издигне знамения. Господ изпълни всички твои просения. Сега знае, че Господ избавя помазаника си, ще го послуша от святата си надежда. Със спасителна сила на десницата си, едни споменават колесници, а други коне, но ние ще споменем името на Господа нашия Бог. Те се спънахме и паднаха, а ние станахме и се справихме. Господи, пази, нека ни послуша старът, когато го призовава. Още път те пожелавам, брат, Сини, благословен да бъдеш ти и целият ти дом. Много те обичаме. Аз и целият ти дом бъди благословен. Честит юбилей, дедо, да си жив и здрав, Бог да те благослови, сяй на тебе със сърцето си, да ти даде мир и благодат. Пожелавам ти за твоята съдки и рожден ден. Бог винаги да бъде с тебе, да те води, да те напътства, да ти даде радост, щастие, мир и любов. И те благославям в името на Исус Христос. Честит рожден ден!